Здравейте, приятели, това е част 2 от сглобяването на този тигър. Така, спрях миналото клипче, защото нямам батерия. Сега ми се заради телефона, както и да е, бяхме до тук. Сглобих го ето това, маничко. Това е част от кръченцето, мръжичката. Да, както и да е. И ще почна да сглобявам, така че до после. Добре, направих едната ръка. Добре, така да кажа. Трябва да закача ето тук. Тя може да се мърда. Хем тялото може да се мърда, хем самата ръка. Тя може нагоре и надолу. И е това долу стъпалото. За сега много добре се получава. Имам да направя втората ръка. И да. Добре, направих и втората ръка. Ще закача и нея. Чакайте. Не. Често не. Добре. Готово. Сега вече мога да стои на две ръце. Чакайте. Моля го изпъна да стои на две ръце. Така. Така. Не, пада. Добре, това, както и да е, следващото е, трябва трети пакет. Добре. Да. Опа. Мисля, че това трябва да е тук. Так. А това трябва да е тук. Добре, готово. Като сглоба единия... Не. То следващото е сено дупето. Да. След като сглоба дупето, ще покажа пак. Добре, сложих му дупето. Да. Добре, следващото е кръка. И много яко, като отпрете, така може да се мърда. Добре, значи, знаете ли какво стана? Това по някакъв начин го балансирах. Вижте. Не знам как стана. Като буквално краката са му супер странни, много трудно се балансират. И да, той застана. И сега ме е страх да дишам. Да не го вълтна. Да. Добре, направих единия крак. Окей, махна го от позицията. Фана го. Както и да е. Това стои тук. Пак нещо падна. То за умните... Аз не съм един от тях. Падна. Добре, отим да го потаса. Добре, намерих го. Този път ще го закача по-леко. Да, това път беше по-добре. Добре, както и да е. Сега като риба. Чеклей. Я видим. Дали се застане на 3 крака? Би трябвало. Да. Yes. Добре, следващото мисля, че е другия крак и да. Аки. Добре, направих и другия крак. Този път знам къде го сложа. Готово. Сега че може да си мрада газето и ръцете, краката. Вече може да стои на 4 крака. Я пробваме. Цак и цак. Чакайте да видите и вие. Ето. Малко крака да го правя. Ето. Така вече може да стои на 4 крака. Да. Добре за сега.
Хей да взема инструкциите обратно. Следващото кое е? Четвърти пакет. И ще почнем опашката. После трябва да направим главата. И после малкото островче с птичката. И водопадчето. Окей. Добре. Добре, направих и опашката. Сега ще закача. Чекайте, че сложих на друго място. Как трябва да застане? Тя е нещо такова. Така, много яка. То всичко е яко. За като от лего си тежи. Не тежи, ма като за лего добре. Добре, както и да е. Мисля, че следващото е главата. Да. Добре, готов съм и с главата. Да, окей. Сега трябва да я закача. Опа. И тигърът е готов. Много як. So cool. И опашката му много як. Има и дупе. Да. Това ще го закрия. Да. По-добре да го закрия. Да. Както и да е. Следващото какво е? Да, трябваше да направим маничкото водопадче с бамбука и птичката. Добре. Почвам да го правя. Добре, значи готови сме. Това е малкото водопадче с птиченцето, дървото и бамбука. Много е сладичко. Така. И го направих тигъра в специална поза, където даже я видях от кутията. Чакайте да затворя. Направо място да ви покажа. Той се е легнал и гледа към птичето. Чакай, сега ще вдигна телефона. Вижте, много е яко. Много яко изглежда. И да, това е. Чао!